Да, кажи. Марина, какво искаш? Здрасти. Здрасти. Какво ще ни изпееш тази вечер? Да, това е като в кой по-по-най. Ти коя песничка ще ни изпееш? Аз само пиша песни за сега. Не е вярно. Еми, днеска така ще е. Айде, зайченцето бяло. Зайченцето бяло, цял ден си играло, близката горичка.